Работата с човешки глас е едно от най-пипкавите неща в музикалната продукция. Това е така, защото за обработка на човешки глас точна формула няма. Докато на едни гласове компресията влияе много добре, при други това е съвсем обратното. Еквализацията е различна за всеки глас. Подбора на ревърб е въпрос на вкус, също както и дозирането му. Дали да се използва дилей или не, също. Всеки един плагин се настройва съобразно с конкретния глас и стил на музика. И накрая резултатите винаги са субективни. Дори в това видео ще дадем пример с един и същ глас, обработен по два различни начина, като ще оставим на вас да прецените кой вариант ви харесва повече. За този пример сме избрали женски глас, чието фундамент е в диапазона 200 до 250 Hz. Този глас не е с особено изразен тембър. В първия вариант сме активирали плагините последователно, т.е. работата на всеки един плагин влияе на следващия. Плагините са подредени последния начин. Първо еквалайзер, след това деесър, на трето място компресор, на четвърто сатуратор, на пето ексайтър, на шесто дилей и на седмо ревърб. При еквализацията сме отрязали честотите под 50 Hz, защото те не са част от полезния сигнал, когато работим с гласове. Единственото нещо освен това е лекото повишение в честотите около 2500 Hz, което леко подчертава обертоновете на гласа. Is it really love? Is it really love? Or am I just naive, falling for the same things? Is it really love? Is it really love? Or am I just naive, falling for the same things? They could call it lust, but in you I trust. Let's forget about the world, 'cause you're where I wanna be. Деесърът е настроен така, че да не оказва голямо влияние на записа. Само толкова, колкото да намали някои от вдишванията и да нормализира звучението на буквата С, тъй като еквалайзерът усилва точно този диапазон. Чуйте ефекта от деесъра. Is it really love? Is it really love? Or am I just naive, falling for the same things? Компресорът също е настроен така, че неговото действие да не се откроява, тъй като този глас не е особено тембрист. Както се вижда, целта ни тук беше не повече от 3-4 децибела компресия. Is it really love? Is it really love? Or am I just naive, falling for the same things? They could call it lust, but in you I trust. Is it really love? Is it really love? Or am I just naive, falling for the same things? They could call it lust, but in you I trust. Let's forget about the world, 'cause you're where I wanna be. Сатураторът е поставен с цел да внесе леки изкривявания в сигнала, което придава звучене по-близко до това на звук, обработен с аналогова техника. Поради последователното разположение на плагините, средата на веригата е най-правилното място в този случай. Is it really love? Is it really love? Or am I just naive, falling for the same things? They could call it lust, but in you I trust. Let's forget about the world, 'cause you're where I wanna be. Ексайтърът допълнително подсилва диапазона между 5 и 20 кГц, като ефект от това е, че допълнително подчертава тембъра на гласа. Is it really love? Is it really love? Or am I just naive, falling for the same things? They could call it lust, but in you I trust. Let's forget about the world, 'cause you're where I wanna be. Дилеят е настроен да възпроизвежда по няколко повторения в две отделни закъснителни линии, които са панорамирани в крайно ляво и крайно дясно, като времената за възпроизвеждане за двете линии са близки едно до друго. В този случай дилеят няма собствена еквализация. Is it really love? Is it really love? Is it really love? Is it really love? Or am I just naive, falling for the same things? They could call it lust, but in you I trust. Let's forget about the world, 'cause you're where I wanna be. Ревърбът е с дължина около 1,9 секунди и е поставен в края на веригата. По този начин той също се налага и върху дилеят преди него. Тоест, гласът и повторенията, създадени от дилея, са третирани с една и съща еквализация преди тях и един и същ ревърб след тях.
Is it really love? Is it really love? Or am I just naive, falling for the same things? They could call it lust, but in you I trust. Let's forget about the world, 'cause you're where I wanna be. Is it really love? Is it really love? Or am I just naive, falling for the same things? They could call it lust, but in you I trust. Let's forget about the world, 'cause you're where I wanna be. Is it really love? Is it really love? Or am I just naive, falling for the same things? They could call it lust, but in you I trust. Let's forget about the world, 'cause you're where I wanna be.